Окей, сега вече няма да говоря глупости, така че. Ба, здравейте, вие сте с третия епизод. Виждам някакви семена. Не мога да ги взема. О, задна врата. И отново нямам никакво място. Намерих пистолет, няма да го взимаме, нали? Или ще го вземем? А, как? А, чакай сега. Аз нямам никакво място, така че ще изсвърля нещо. Болчетата ни трябва. Аз намерих колт, така че... На колта ли искаш, за каквото аз си намерих два? Аз намерих много неща, които ще ни потрябват, ама. Не, знаеш какво, ще си паза оръжията. Не, аз съм пълен, буквално. С дете съм даже. Ето, виж луна така. Аз съм на 66, изчакай, мисля, че имам нещо, с което да ти помогна. А, имам някакви берита. Ела да ти ги дам, може да се напиш с тях. Къде си? Знаеш какво ми дава в момента, че си, знаеш къде? Оле, извинявай, не съм с... Окей, изчакай. Сега ще ти дропна беритата. Да се другираш, искаш да кажеш. Да. Да, окей, сега. А. Не му убивай. Ще ни изпонатрепиш тук всичките. Сега си, ето виж, сега показва си вече, че си другиран. Чакай, намерих нещо. Стой на едно място. Оле, пушка! А, карай, аз ще се запаза. Опа, за какво ни каза, че си излезнал? Ще чакам отвънка. А, виждам някаква кола, ако имаш такова за газ, може да я източим. Тя... Оле, това място го зна. Оле. Тука ли сме, бе? При линейката къде те? Сега си бибипка, бе. Ари, до тебе съм. Искам да видя какво ще стане, ако те цепна, докато караш, ама... Едновременно искам и не искам. Дъгъв. Блъснахме ли го? Чакай, аз... Минахме ли? Какво взехме? Аз си влизам в колата, не ме интересува. Оле, аз не знам кой си ти, колко... Чакай. Качвай се. Окей, аз съм отвънка. То вече е почти ден, доколкото забелязвам. Аз съм в колата с... Чакай. А, нещо ме удря. Ще я разруши. Ама проблема е друг. Аз съм на 10 кръв. Аз ще обикалям около колата. Аз знам къде си, ама проблема не е това къде си, ами... Кво се случва? Аз ще спра на едно място я. Спрях се. А, виждам ти името. Аз идваме сега, виждам ти името, така че.
Е, това е. Бе, много епичен епизод. Умрях поне 100 000, 10 000, 5 милиона пъти. Вода трябва ли ти? Идвай при мене, ти ще ми видиш името. Аз имам сокче. Окей, пий си го, аз ще дам второ сокче. Написи си аз сокче. Бъди мъж и се написи сокче. Окей, аз идвам при тебе. Ти мисли, че ми виждаш името, така че. Дамаджана. Само внимавай с дамаджаните. Че... Чашка... пази чашката. Аз се другирам. Между другото, знаеш какви са плюсовете на това да си другиран? През нощта виждаш по-хубаво. Окей, тогава ни го пази. Да, ти знаеш къде се намираме в момента, бе? Близко до моите айтами. Идвам. Не, айтемите където като умрях. Бобчета. Това са боб. За какво? Боб ли имаме? После ще го таковаме. После ще го издам на чест в сул. Ще се наедем както трябва с боб. Да. Ще правим газова атака. Тъпто е, че само аз виждам колко много ми лаги. Не, ми лаги, ами колко ми е тъмно. Нямаш си на представа колко много. Намерих скрап метал. Зеле. Ако искаш го вземи, на мен няма проблем, аз ще ям зеле. Окей, вземи ми айтемите, ела. Окей, аз идвам, значи. Се скъпим. Добре. Е, сега идвам. Аз умрях до къщата отзад, доколкото си спомням. Флеер, вземи го. Не, чакай, аз ще го взема. Ако искаш, ари тука да ни е базата. Бива, антибиотиците сега ще ни трябват. Ако искаш тука да ни е базата, то град ще си го направим наш. Окей, къде беше къщата? Покажи ми къде беше къщата. Ето я бе, аз се намерих. Имаме си храна, магазин за храна. Ето ми ги. Аз сега няма да взимам всички айтеми от тук, ами нещата само, които ми трябват. Виж ме сега, както съм черен, така да се каже, не искам да звуча расистко. Ама съм доста черен. Виж ме как изглеждам. Чакай. Виж как е. Аз имам фенерче, така че не ми трябва. Не, аз ще взема от това катаната, брадвата. Пенкилър. Чилито ще взема. Това. Картата няма да я взимам. Да, окей. Ще взема пат.